Връщаме се отново в студиото на темите за разговор с нашите гости Даниела Горчева и Иво Беров, за да видим какви бяха тези 30 години от 10 ноември 1989 година до сега, за надеждите и разочарованията, за постиженията и провалите. Именно за тях можем сега да поговорим. Въпрос към Даниела. Кои са постиженията ни за тези 30 години, които са безспорни? Ами, доста са всъщност, като се замисли човек. Нашето поколение, когато бяхме на 20 години, за нас да отидем до съседна Гърция беше точно такъв мираж, колкото да отиде сега някой до Марс, нали? Просто сега днешния млад българин изобщо не може да си представи, че няма да има право да пътува, че няма да има право да избира където иска да учи по света. За него не е проблем да скочи за един уикенд до Лондон, до Париж, до Амстердам, да си избере някой университет, да обикаля света, да живее някъде, да учи другаде и така нататък. Това са въобще... После има дори дребни неща, които са много се промениха. Започнем с това, че в София колите спират на пешеходните пътеки. Но извън рамките на шегата, все пак наистина много неща се промениха. Ние имаме свободата, имаме право да казваме какво мислим, пишем, изразяваме се, независимо дали сме доволни или сме доволни от медийната независимост на големите медии, но всеки човек все още има право на изразяване, има право на предвиждане, има право да живее където иска. Едно време хората дори не можеха да живеят в големите градове, ако съответните органи не им разрешат съответното жителство. Имаше жителство, да, така беше. Да, жителство. И така, че всичките тези неща, те се промениха. Освен това, хората имат право на предприемчивост, на частна инициатива, да работят за себе си и така нататък. Проблемът е друг. Проблемът е, че тези първи активните борци против капитализъма, които за една нощ станаха първи капиталисти, само че не с спечелени, с предприемчивост и с честен труд пари, а с откраднатите от нас пари, те нямат интерес от свободен пазар, от конкуренция, от свободен труд и така нататък. Те трябва да продължават да вършат престъпления, за да си задържат монопола. И всъщност това ни тегли назад и теглики и назад може да ни затегли и много и към дъното, защото когато няма свободен пазар и когато няма истинска конкуренция и няма възможност хората да работят и да печелят добре, т.е. няма просперитет, тогава хората не искат да живеят в тази страна и затова я намаляваме. Въпрос към колегата Беров. Постиженията към току-що казаното от Даниела Горчева, Европейския съюз и НАТО, но провалите. Никога България не е била по-богата, отколкото е сега. В един единствен голям магазин в София или където и да е, има повече и по-богата продукция, отколкото всичко изработено от социалистическия строй за всичките тези времена. Но как беше отразено цялото този 30 годишен период? Журналистите и политиците и политолозите и всички тези, които се наричат общественици, не изпълниха своето задължение. А задължението им е много простичко. Когато ти определяш един период, когато го разглеждаш, тълкуваш и му правиш разбор, се гледат 4 или 5 простички неща, които вие всеки трябва да ги знае и всеки уж ги знае, но не се сеща да ги проследи. Това са икономически растеж, брутен вътрешен продукт, пенсии, заплати, покупателна способност. Виждате ли колко е просто? От тези предавания, които аз гледах и които непрекъснато се показваха, и справо непрекъснато имаше оценка за прехода, навсякъде бъкаше от така наречените разочаровани интелектуалци, за които един познат в Фейсбук много правилно се беше изразил. Тези хора са толкова отблъскващи, колкото и фанатизираните комунисти. И ако се направи един истински разбор по тези показатели, задължителни за всяка оценка на един исторически период, ще се види, че до 1998 година брутният вътрешен продукт е отрицателен. България изплува от дъното едва 1998 година. От тогава пенсиите бързо започват да се увеличават, както и заплатите, както и покупателната способност, и след това някъде за един период от 10-15 години та до сега, във всъщност имаме почти непрекъснат икономически растеж с 10-кратно увеличение на покупателната способност на българите. И всичко това
е благодарение на Съюза на демократичните сили, благодарение на десния преход. Десен преход, десните трябва да се гордеят. Вместо това, какво направиха те? Те започнаха да се оправдават. Те започнаха да се извиняват на българския народ за най-голямото си достижение, за това, че спасиха България от комунистическия крах и дръпнаха България напред. И до сега има само трима души, поне аз знам трима души, които защитават приватизацията. Да влезе в тази тема, която обещахме. Понеже тук, като захванат това, всички ме прекъсват, ще чуят ужасни думи, че приватизацията е била успешна. Това никой не може, не го признава. И така наречените десни, които не го признават, обслужват комунистите. Защото легендата за криминалната приватизация беше измислена, натрапена от комунистите и от Волен Сидоров, който измисли този термин. Вижте, когато СДС изгуби властта, то разликата между БСП и СДС беше някъде 2-3%, и тогава дойде на власт негово величество Симеон Сакскобургготски. До тогава всички приказки за криминалната и неуспешната приватизация не хващаха дикиш, просто защото бяха разпространявани единствено и само от социалистическата, бившата комунистическа партия. Когато отвътре, от СДС, започнаха да се извиняват за приватизацията и за своето управление. Когато икони на ОДС, имам предвид, искам да ги кажа кои са, имам предвид примерно Надежда Михайлова тогава, имам предвид Петър Стоянов, имам предвид и други хора, вместо да се гордеят с делата на ОДС, започнаха да се извиняват и да се разкайват, точно тогава СДС започна да губи привърженици. Това е предателството към дясното. Защото и до сега никой не от така наречените уж десни водачи не застана. И гледам ги вчера, най-различни, мога да им кажа имената. Мънкът, увъртолват го, един Спас Гърневски. Най-голямата гордост на СДС било, че направило съюз с ГЕРБ. Най-голямата гордост на ОДС е това, че спаси България от икономическия крах и чрез своето управление тръгна напред. Добре, да чуем и Даниела, само да те допълня към това, което току-що каза. В студиото тук хора, които започнаха да променят България след 1997 година, един Евгений Бакърджиев каза, ние не следихме България с 5 милиарда долара брутен вътрешен продукт. Сега България гони 60 милиарда евро. Това е сравнението за тези 22 години. Ама разбира се, прави Иво, защото комунистите са царе на това да измислят някакви ужасни термини, с които да манипулират съзнанието на хората. Значи, когато те грабеха чуждата собственост, това беше пладнешки грабеж, ти да вземеш на човека къщата, дома, която си е построил, да му вземеш земята, да го лишиш от собственост, да го направиш роб. Те това наричаха национализация, колективизация. А когато хората трябваше да си върнат собствеността, която беше ограбена, те ги наричаха реститутки. Нали? Няма да казвам с какво кореспондира това и защо се претвара. Такава наглост, че няма докъде. Говорят за приватизацията, че някой си е присвоил нещо, но не говорят за тези, които наистина си присвоиха, които обраха спестяванията на хората, защото не направиха лустрация на време и в банките нямаше тогава закон. Затова не можаха да бъдат осъдени, това трябва да се каже. Те не можаха да бъдат осъдени, защото нямаше още закон, че банката няма право да раздава неправомерно заеми, които не могат да бъдат върнати. Те ограбиха спестяването на хората, направиха така че да сринат предприемчивостта на българина, да го унищожат. Знаем, нали, единия случай с бухалките, когато тръгнаха да шантажират и да тормозат хората, които бяха направили кафенца, магазинчета и така нататък. Непрекъсто сриваха всичко, за да могат те да си правят техния си монопол, те да участват и да държат, т.е. да си трансформират политическата в комическа власт и обратно в политическа. И естествено манипулират хората, че приватизацията всъщност ти не можеш, той Иво Лудеве спомена за тези губещи предприятия, то е един абсурд, защото
тези предприятия бяха създадени подродни полета на места, където няма суровини, и те за Кремиковци карат суровини от Съветския съюз през Черно море и с влак до Кремиковци. И суровината, която влиза, е по-скъпа от продукцията, която излиза, защото Съветския съюз ни купува на по-ниска цена от товар, която ни продава суровината. Тоест, ние работехме като роби за руснаците, нали? Това трябва да се каже. И като кажат, нали, че това било индустриализация на България. Между другото, сега излезе една много хубава книга на Даниел Вачков, която се казва «Аварии и катастрофи», на издателство Сиела и на Института за изследване на българското минало. И аз горещо препоръчвам, защото тя разбива мита какъв ред и какъв сигурност имало в България. Напротив, такава некомпетентност, такъв хаос, такава нечовечност и безчовечност, че това е струвало маса човешки животи и разсипани човешки съдби с тая така наречена индустриализация, която е абсолютно сбъркана. Добре, да чуем и мнението на Иво. Носталгията по времето на комунизма, защо в момента след всичко казано от вас се връща от... Само защото хората са били млади ли тогава? Не, защото този... ще го повторя още веднъж. Когато социалистите и бившите комунисти си разтягат локумите за прекрасния живот някога, всички се подсмихват. Но когато някой каже, десен човек, когато някой десен човек каже, Тодор Живков построи две България, хората си казват, брей, може па да е верно. Той не е десен. Не, защото напоследък много се говори кой е десен, кой е ляв, кой е предател, кой не е предател. И сега ще ви кажа, десният човек знае, че България тръгна напред и върви напред благодарение на пазарната икономика, на инвестициите, на членството си в НАТО, членството си в Европейския съюз и на европейските пари. Ето, тези са ценностите, които защитава десният човек. И затова той има право да се хвали с управлението на ОДС. А този, който казва какво е бил построил Тодор Живков и как не сме могли да го измажеме неговите измислени постройки, той тогава десен ли е, питам аз? И кой е предателят? Питам. Да. Но, спрете, моля ви се, с тия приказки за предателството на, не знам, на обикновените членове на... Да. А другото, което може би е свързано и с носталгията по времето на комунизма, и може би това е твоя тема, Дани, е, че не успяхме да осмислим тези 45 години през образованието, така както примерно да, в Холандия образователната система. Аз първо твърда, че тази теза не е вярна за носталгията. Аз познавам страшно много хора. Познавам и контактувам с страшно много хора. Хора, които са от големи градове, от малки градове, от малки сърца в България, от най-различни хора, с различно образование, различна възраст, различни професии, дори различни политически убеждения. Нито един, аз познавам наистина много хора, няма да отиде, ако сега, примерно, тия, които твърдят, че е било хубаво, и ако им направим едно такова лагер, че тук някъде има запустели земи в България, да им спретнем едно лагер, че да им върнем соцмагазините, соцбюрокрацията, милицията, граничарите с кучетата, да не могат да излизат, да всичко да е както те твърдат, че е било хубаво, ако им го върнем, гарантирам ви, дори срещу пари, никой няма да отиде да живее там една година. Не една година, един месец няма да отиде да живее. Така че това са пълни лъжи и приказки. Никой не иска да се връща в това време, то беше ужасно. То беше нечовешко, то беше унизително, то беше отвратително. Това, че някакви тарикати са успявали да се справят с живота, ми справят се тариката, затова е тарикат. Но човек, който има чест и достоинство, той не може да диши и да живее в такава система. Така че тия лъжи за носталгията са пълни лъжи и манипулации, които се повтарят като рефрен, за да може да се... И освен това, другото, което се казва, че е сега при демокрацията. Проблемите, които днес имаме, не са проблеми, които са дошли от правовата държава, от демократичната държава, не са проблеми от свободния пазар. Те са поради липсата или недостатъчно им наличие. Липсата на... Те са проблеми, които идват от миналото. Те са проблемите, защото продължаваме да налагаме мафиотско-комунистическия модел на управление. Продължаваме да се опитваме тук да въвеждаме модела на Путин, нали, който разсипва Русия, но сега, нали, гърми и там пропагандата, силната ръка, здравата ръка, да компрометираме ние правосъдието, да компрометираме справедливостта с тезата за здравата ръка, да сложим един главен прокурор, който да е слугинаш на власт имаща, за да прикрива престъпленията им и да преследва критиците им и да говорим как той ще да бъде строг и справедлив и ще да преследва олигарсите. Не, той няма да бъде справедлив. Той ще преследва критиците на властта, защото от това се плаши властта. И това трябва да го разбере българския народ, и това трябва да го разбере българския национален елит, че има едно нещо, което е много важно, и то основа на всичко. Няма ли правосъдие в една страна,
Нищо няма. Нямаш гаранция за здравето си, нямаш гаранция за имуществото, нямаш гаранция за живота си дори. И не може един човек на върха, което е абсолютно противоконституционно, един главен прокурор и всички под него да са му подчинени директно и пряко. Това е абсолютно противоконституционно и този закон съдебната власт трябва да бъде променен в частта за прокуратурата. Даниела Горчева и Иво Беров, гости в това издание на темите, с техните виждания, с техните спомени, с техните коментари за случилото се през последните 30 години. Благодаря ви за този разговор. Така завършваме за днес, уважаеми зрители и слушатели. Дочуване, довиждане до утре.